Здравейте, скъпи мои! Както сте видели вече от заглавието, в това видео ще ви покажа един универсален грим за бал, който може да направите за всеки цвят рокля, ако имате някаква цветна рокля, защото тук отгоре аз в случая съм сложила тюркоазен цвят, но вие можете да сложите какъвто цвят е вашата рокля, за да направите този грим специално за себе си и с цветният акцент, който да отива на вашата рокля. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, направете го и кликнете върху звънчето, за да може да получавате нотификации винаги, когато правя видеа. Ако си представите грима си за бала, нещо по-леко, по-неутрално, можете да гледате старото ми видео, което правих за баловете. Линк ще има горе във ъгълчето. В него ви показвам един малко по-лек грим и по-неутрален, който вече отива на абсолютно всеки един цвят рокля. В него също ви давам някои полезни съвети, които имам относно грима за бала. Гледайте го, ако не сте, със сигурност ще ви е полезно. Единственото нещо, което вече се е променило, тъй като видеото е старо, е, че там ви казвам, че според мен е по-добре да не използвате червено червило и да не сте с ярко червило на бала, тъй като ще трябва много да го поправяте, размазва се и така нататък. Това видео беше снимано преди ерата на дълготраен томатово червило, което седи и не мърда с часове, така че и да искате червени устни, вече можете да го направите с едно хубаво и дълготрайно матово червило и ще ви трябва минимална корекция. Както съм ви казвала и преди, грима, който ви показвам за някакви официални поводи, е една идея по-силен и то не за нещо друго. Просто колкото по-лек е грима, колкото по-малко покритие има в фондютена, толкова по-бързо изчезва, а все пак искате грима на бала ви да бъде на лицето ви от сутринта, когато си го направите, или от обяд, зависи, до самата вечер. Затова и ние като гримьори го правим една идея по-силен. Съвсем скоро, специално за моите клиентки, разбира се и вие ще може да го гледате, ще пусна видео съвсем кратичко във Facebook страницата ми, в което ще ви обясня как да подготвите лицето си за професионален грим, не само при мен, а и при други колеги, и как да направите така, че кожата да е максимално гладка и да сте махнали всички мъртви клетки от лицето, за да може всичко, което ние сложим отгоре, да застава прекрасно, гладко и съвършено. И сега започваме с урока за този чудесен универсален грим за бал, който много се надявам, че ще ви хареса. Ако си го направите, не забравяйте да ми изпратите снимки, напишете ми отдолу в коментарите всякакви други гримове, които бихте искали да пресъздам в този канал. Надявам се, че това, което правя, ви харесва. Продължаваме нататък. Както винаги, започваме с основа за сенки, която разнасяме по целия клепач, както отгоре, така и отдолу. След това взимаме телесен цвят, сенки за очи, и го нанасяме под веждата, чак долу до самата свивка. Същия цвят нанасям и в вътрешната 1/3 от окото. Продължавам с неутрален бежов цвят, който нанасям в горната част на свивката. Взимаме светло кафяво и по същия начин го нанасяме в свивката на окото със същата четка и хубаво преливаме нагоре. Продължавам с малко по-тъмно кафяво. Взимаме още по-тъмно кафяво, по-малка четка и го слагаме директно в свивката на окото, която оформяме с помощта на тъмния цвят. Взимаме черно, много смело с една четка. По принцип, когато гримирам клиенти, не бих направила този грим точно в тази конкретна последователност, но в момента искам да ви покажа нещо и затова започвам с черното, преди да съм нанесла цвета, който ни служи за акцент. Преливам с четката с кафявото, без да взимам повече продукт на нея, само тук във вътрешната част на окото, и продължавам с нанасянето на черното. Започвам да го нанасям и в свивката, съвсем лекичко до 1/3 горе-долу на окото и след това с много леки движения навътре. С четката с кафявото, на която вече най-вероятно почти няма кафяво, опушваме. Връщам се и на по-голямата четка, по-светлите цветове и продължавам опушването на свивката. Така продължаваме да нанасяме от всички цветове, докато стане колкото тъмно го искаме и, разбира се, докато го изравним с другото око. С най-тъмното кафяво отивам под окото, опушвам долната линия на миглите и продължавам с черното. До тук сме подчертали окото с тъмните цветове. След малко ще затъмним още малко тук в самия край на окото, но първо трябва да си сложим цветния акцент. В този момент, както виждате, окото е оформено съвсем неутрално и можете да сложите общо взето всеки един цвят тук на мястото, на което аз съм сложила тюркоаз.
Аз избрах този цвят просто защото много го харесвам и отдавна не съм си правила такъв грим, но в този момент, какъвто и да е цвят роклята ви, можете да сложите този цвят, който е роклята или някой близък до него, на същото място, на което сега ще видите, че нанасям тюркоаз. Нанасям отново светъл цвят в началото на окото, може да има и лек блясък. Не е задължително да е съвсем матов, но това е лично ваше предпочитание. И преливаме с цветния ни акцент, без да взимаме допълнително продукт, съвсем с това мъничко, което е останало върху четката, ще нанеса съвсем малко и в тази част тук под окото, просто за да дадем съвсем лек оттенък. Сега нанасям очна линия. Между другото, можете да познаете добрия гримьор по качеството на очната му линия. Очната линия на окото трябва да е идеално гладка. Ако не е, на гримьора просто не му пука. Каквото е останало по четката, нанасям леко очна линия и в самия край на окото. И с друга четка я преливам, за да може да стане максимално тъмно. Естествено, повтаряме с черни сенки, за да сме сигурни, че всичко ще се задържи. Сега е моментът и да си изпипате всички преливки. Ако някъде има нещо, което ви дразни, всичко трябва да прелива прекрасно от единия към другия цвят. Познайте кой отново забрави да натисне копчето. Това, което направих, е да нанеса фондютен с Beauty Blender мокър, влажен по-скоро. След като сме нанесли фондютен, продължавам с коректор под очите, за да доизравня, ако има някакви сенки там. Що се отнася до гримът на лицето ви, разбира се, че в този ден ще е една идея по-тежко покритието. Както ви казах, не заради нещо друго, а за да може да издържи максимално дълго. Фиксирам с пудра. И сега ще подчертая вежите и ще се върна. Имам видео, както знаете. Намерете го в едното от двете ъгълчета. Обещавам да запомня кое от двете е. Направихме вежите. Няма да ви мрънкам за тях. Знаете какво ми е мнението за моите вежди и какво ви съветвам, ако сте ме гледали до сега. Мрън. Сега продължавам, бронзирайки лицето. След като сме нанесли този по-плътен фондютен, е много вероятно цвета на лицето ни и естествените сенки напълно да са си отишли от лицето. Затова имаме нужда да ги върнем обратно на лицето. Тази моята бебешка коса направо ме побърква. По принцип ежедневно бих оставила грима си така, но нали го правим за бал. Ще закараме нещата една стъпка по-напред. Взимам контурираща пудра и съвсем лекичко ще дооформя скулите. Гледайте да не прекалявате. Ако косата ви е пусната, може да си позволите една идея по-силен контур, тъй като когато я пуснете отгоре, всичко изглежда по-естествено. Но ако сте с дигната коса, задължително по-лекичко с контура, защото тогава пък няма абсолютно никаква рамка около лицето. И ако прекалите с контура, ще изглежда като една супер неестествена черта, която седи отстрани на бузата ви, което поне на мен не ми допада като визия. Сега взимаме едно хубаво русче в подходящ цвят. Това вече зависи от това какъв точно цвят сте сложили на очите. Аз ще сложа леко розово русче. Вие можете да изберете и нещо по-топло, ако сте избрали по-топъл цвят за акцент на окото. И накрая, но не е на последно място, нанасяме хайлайтер по скулите. Накрая на този грим, разбира се, ни трябва неутрално червило. И така, това беше от мен. Надявам се, че този грим ви е харесал. Кликнете палчето нагоре, ако това е така. Разбира се, за бала си може да направите всякакъв друг грим, който сте виждали в канала ми или извън канала ми. Стига да отива на вашата визия, на това, с което сте решили да бъдете облечени, на аксесуарите и на всичко останало. Аз просто исках да ви покажа този супер универсален грим, който съвсем лесно може да пригодите за своя цвят рокля. Разбира се, има толкова много други възможности. Ако искате да продължавате да виждате подобни и съвсем различни видеа, абонирайте
абонирайте се за канала ми, кликнете едно палче нагоре, харесайте ме във Facebook, последвайте ме в Instagram и в Twitter и не забравяйте да разгледате сайта ми bobby'smakeup.com, където винаги можете да видите още снимки на работата ми, както и снимки отблизо на този грим. И мисля, че е това. Не забравяйте, че сте по-красиви отколкото мислите, по-талантливи отколкото предполагате и по-обичани отколкото можете да си представите. Това беше от мен. Чао, чао!